Жена, може ли само за секунда сега дай на Нора да реже? Къде е Нора? Норче! Добре, само за секунда. Ела тука. Мони, елай тука. Мислите ли, че ще минете ви двамата без подаръци? Надява се да минете без подаръци ли? Продължайте, не дайте да пиете. Беше от слов. Къде са парите ли? Няма ги. В Плевен при Санди са. Айде, тате, със здраве да си го носиш. И от вторник да си търсиш работа. От вторник да си търсиш работа, продължаваш да ми харчиш парите. Не, утре ще е пиян, така малко да изтрезне от вторник. Опа. Я супер. Ето Вучо ти намери работа. Не ме интересува кога почва, аз питам кога почва. Не бе, пияне, не дей, не. Не, утре е почивка, от вторник да тръгне на работа. Жена, ти очакваш ли подаръци? Не бе, какво няма? Няма вече задаване. Чакай. Това го взе от овец. Да. Той само за 8 марта ще подарява. И за 2 февруари. Аплодисменти за най-грижовния съпруг. Ето е. Със здраве да се носи, жена. Дай този банан по носа. Със здраве да си го носиш и дано на 100 годишна рожден ден пак да ти правя подаръци. Ама тогава много повече. Много повече? Да. Добре. Тогава много повече. Сега по-малко ли? Аплодисменти ви чувам. Браво. Нали питаш къде са парите? Аз са дръпнете са сега ви да гледат хората. Аз сега не гледам Не както седите, ти си кьоркютюк пиян, бе. Ти си кьоркютюк пиян, бе. Не. Знам, че много искаше такова. Със здраве да си го носиш. Браво. Още. Това е от мене. Това е лично от мене и от свекървата. Браво. И има още изненади. Иван Танев, ако обича. Иван Танев, ако обича. Имаме друга изненада специално за теб.